Здравейте на всички! Днес ще си поговорим за войната в исторически план, т.е. за войните изобщо. Ясно е, че войната е най-голямото бедствие, което може да се случи на хората, и затова има една поговорка, че и най-лошия мир е по-добър от най-добрата война. А войната е всичко това, което започва, когато започват да падат бомбите, започват разрушенията и едва тогава оценяваме какво е мира и разбираме смисъла на тази поговорка, че и най-лошия мир е по-добър от най-добрата война. Освен това, войната така е и най-голямата глупост, бих казал, най-необяснимата и странно нещо, което се случва в човешката история. Говоря в исторически план. Тези от вас, които са занимавали с история, знаят, че, например, да кажем през средновековието, когато воюват две царства или повече, знаете как, примерно, едни съюзници или някои князе или боляри или такива графове или както да ги наречем, например, когато воюват на едната страна, но когато съседната страна, примерно, царя отиде и каже: аз ще ви дам по-добри условия или предлагам ви еди какво си, и същите тези хора просто сменят страната, на която воюват, и започват да воюват от противниковата страна до този момент. Има много такива примери и затова казвам, че наистина това е една много необяснима история, една голяма глупост, понеже изведнъж виждаш как без никакви конкретни идеали, позиции, едни хора сменят каузата, започват да воюват на противниковата страна. И за това пак да кажа, че в този смисъл войната е една голяма глупост. Другото, което се наблюдава винаги при една война, е особената интензивност, която се случва, особената интензивност на всичко, която се случва по време на война. Значи войната води до едно много голямо развитие рязко развитие в икономиката, в човешките взаимоотношения, в междудържавните отношения. Просто по време на война всичко е много интензивно. За години се случват неща, които преди това се случвали може би за десетилетия и за столетия. Тази интензивност на войната може би не е непременно нещо лошо, но като цяло влияе много върху обичайния човешки живот, и в този смисъл е по-скоро, дори да е нещо добро за икономиката, за обикновения човек тази интензивност е нещо лошо. Знаете по време на Първата и Втората световна война как, например, предприятия, цели фабрики са били премествани от единия край на страната към другия, т.е. от там, където са близо до фронта, те се местят на по-задни линии. Започва ускорено развитие на различни производства и така нататък. Изобщо една интензивност. Може би Първата световна война в началото на 20 век докарва до една много символична война, в смисъл, че точно тогава започва това същинско развитие на капитализма, или да кажа, на нашето съвременно общество, понеже някакси времето става пари. Има една такава поговорка: времето е пари. Но за мен тази поговорка се е появила точно тогава, някъде в началото на 20 век и след Първата световна война, защото допреди това нещата са били доста спокойни. Доста спокойни, като се четат произведения на автори от 19 век, примерно, или така, изобщо във всички векове, които предшестват 20 век. Така има една много широко отношение към времето. Няма тази забързаност, интензивност, и изведнъж, може би точно около Първата световна война, нещата много се забързват и може би тогава някъде се появява и тази поговорка: времето е пари. Но времето не винаги е било пари, особено, казах, преди 20 век.
струва ми се назад в цялата човешка история, това не е било така. Така в общи линии, това са основните неща. Войната е разрушение, войната е голяма глупост, понеже реално няма принципи. Всичко това, което си го говорим така за родолюбие, за някакви защита на някакви ценности, това всъщност остава много назад в една война. Виждате и в съвременните събития, които се случват, как просто ни разделят на два отбора, и едните започват да викат примерно за Русия, другите започват да викат за Украйна, започват едно много рязко противопоставяне и всъщност като се замислим, никой не знае откъде е започнало всичко това. Същото е по отношение на Израел и на Иран, в Близкия изток и изобщо в всяка една война се случва едно разделение на два лагера и почва битка между два отбора, които в крайна сметка, и ако ги попиташ откъде е започнало всичко това, никой накрая не може да ти каже. Затова трябва максимално ако е възможно да сме разумни, да не се подаваме на всякаква пропаганда и влияние, особено по отношение на войната, в никакъв случай. Значи, аз смятам, че българският народ е достатъчно разумен и така мъдър и няма да се подаде лесно да го вкарат в какъвто и да било военен конфликт, особено към днешна дата, когато пак да кажа, изобщо не е ясно, както между другото винаги е било, кой за какво се бие, кой за какво се бори и какво иска да постигне. Това беше от днешния епизод. Благодаря ви за вниманието и до скоро!